В ранното утро, когато златните лъчи нежно докосват рила и кристалните езера се оглеждат в безкрайното небе, тишината носи спомен за нещо вечно и свято. Учителя Петър Дънов ни напомня, че човешката душа е пътешественик в Вселената. Тя преминава през радости и изпитания, търси светлина, истина и дълбок смисъл. Душата не е ограничена от времето и пространството. Тя носи в себе си копнеж по хармония, съвършенство и безусловна любов. В дълбоката си същност всеки човек усеща, че е част от нещо по-велико, безкрайно и божествено. В забързаното ежедневие често забравяме за тази вътрешна светлина и безсмъртие. Но когато се спрем, обърнем се навътре и се заслушаме в тишината, душата ни прошепва, че е вечна и непобедима. Практикувайки доброта, чисти мисли и сърдечна любов, ние даваме простор на душата си да расте, да се развива и да сияе с божествена светлина. Вярвай в красотата на своята същност. Тя е извор на сила, мир и радост. Пътуването на душата е възможност да се докоснем до вечността, още тук, на земята, да изживеем хармония и духовно пробуждане. Нека всеки ден бъде стъпка към светлина, доброта и вътрешен мир, които преобразяват живота ни и света около нас.